Здравейте, хора, и добре дошли в новото видео. В момента се намираме в Левкада, в Гърция. И докато сме тук, решихме да запишем едно видео, в което пробваме различни гръцки храни. Имаме сладки, имаме и солени храни. Като отново ще даме оценка на всяко едно, което пробваме. Като искаме да отбележим, че не сме на 100% сигурни дали всички от тези неща ги няма в България, но поне ние не сме ги виждали. Така че аз съм готов да ям неща, които не съм хапвал никога. И аз просто повече неща, които видяхме, ни се сториха интересни. За някои сме 100% сигурни, че ги няма в България. Ще ви покажем след малко. Така че може да почваме с първото нещо, което ще изедем. С сладко или с солено? Сладко. Да, сладко. Изглежда много симпатично, щом е розово. Е розово. Да, защото розово има цвете на него. Сега го отваряме. Аз какво е? Ами това е цветя. Цветя. Бъде. Шоколад си бъдени. Бъдени, да, то си пече. Ами това е. Усещат се, но това по-скоро няма вкус на бъдени. Има вкус на някаква стъц просто. Има някакъв специфичен вкус, най-като на точно ушко. О, да, всякът се разтопи и усетих някакъв вкус. Хубаво е. Има вкус на цветя, но. Кои цветя? Цветя в шоколада! Колко му даваш? Това беше доста вкусно. 9 от 10. 9,5, защото е розово. Май шоколадна топчета. Изглежда като шоколадна топчета. Той имаше едни такива в България, като... На лайан. На лайан топчетата, да. Супи тука. За мен си кюфта. Десет. Между другото ще сложа линк в описанието от клипа, където пробваме немски сладки. И може да го гледате. Аз направих нещо като традиция. Всяка държава, в която ходим, ще правим такова видео. Значи също дали е добра идея. Добре, сега това е Baked Rose, само че с плодове и ядки. Аз не съм виждала такова в България, може би има, защото Baked Rose е разпространен. Но... Ами, не знам аз това, което съм се прелязал към мен, мой опит. Хорих и по не много държави. И че дори на тези съвестни марки, просто има продукти, които в дадени държави не се продават, просто защото може хората няма толкова голям интерес към тях. Така че, да, може. Така че неизвестна марка не значи, че ги има в България. Много яко изглежда. Това е препечен хляб. Добре толкова. Много е странно. Билки имам. Ти си леко на плодове. Мен не ме кем. Супер. Предпочитам обикновения Baked Rose, който е примерно с пица или с... Да, и аз определено. Да. По-приятно. Това май те не е суден, така случен сок. Не, всъщност е суден. Само, че не се дадеш сок. Хубаво сладко ми е бъде. Ми хем не е сок, хем не е суден, но някакво срама. Окей, някакво придава чувство за healthy food. Но също време не е. Абе, интересно, ама... Да, но... Не бих си го купувал. Аз не бих го купувал да си го купувал. Да, но 5 от 10. Аз 6. Вчера в магазина, защото заглях, това нещо като халва. Обаче много газарска в черича хол. Как се изкарва? Прилича ми на пластелин. Малко като пластелин. Като пластелин е? Много ядки на едно място. Много гадно. Точно като пластелин. Колко му даваш? 7-10. Не, 5-10. Аз. Ето това нещо. Chews Mastic, не знам какво е. Си казва сок, чакай. Айде, дай тук. Чакай. Цурекаки. Казва се цурекаки. Цункайкаки. Няма да бъдеш цял. Стой. Тия дъвки, които са без захар, те имат такъв вкус. 3 от 10. 3 от 10 са амбургичкото! И какво ще го правя? Ако си го намажа с нутела, може да го изяма. О, да. А аз 4 от 10. Кис, се казвам. Целувки ще съм. Не, не съм. Не.
бебе. И на бомждене. Се е разпил. Ще го поем. Я не допълнявам нещо, да. Аз му знам нещо днес. Бябе и аз. Беше много късно. Солени пръчици с червено. Свекло. А там пейте, аз към намаля. Я ще пръчици. Ама искам една цяла. Ето, ето. Не, не обичам така. Дай ми. Аз обичам червено цвекло в тази. 8 от 10. И меденка, това е точно меденка. Фрут тарт. С плодове има... Фрут фарт. Вижте! Аз съм обичал някакви твоя неща. Да. 10 от 10. Не, не е цяло 5. 9 от 10. Не е беше малко. Да, малко. Дерби се казва, някакво десертче пак. Колко му дадох на гръцкия лайон? 10 от 10. Да. Аз също. Тега пробваме Lay's. Тая марка е известна в България. Това е с сол и пипер. Ига! Това е прича на тортила като в киното. Един сос само трябва. 10 от 10. Netflix и чил. Тотали. Последното с фруктища. Да. А причам тутки. Тути фрути. Тараран, таран. И сега това ще пекне някакъв крем. Виж. Виж, кой да види? Хората. Само един човек ми гледа. Виж. Виж те. Нищо общо вкуса на тутки. Тук пица по-късно. Това ме получава. Колко ми даваш? Да се правиш по сама. Аз даже 4,5 не съм подобрена в гледа. Това е много яко. Добре да ми се хвили. Ти си във филма. Хората гледат филм, докато го ядеш и не мирам се гледа филм. И от тях ми се доява. Няма какво да ядат. А, много важно нещо. И трябва да палят се горе на тихани. И се абонират за канала. За моя канал. За каналите ни бе. За каналите ни. За другите ли социални мрежи. Включвам много канал. Не ли кава? Ей, ти! Може да взимате в някакъв сериал. Мълчете! Ще се видим съвсем скоро в следващия клип. Peace. Peace.